съм Селиомир Митов и съм част от екипа на Финансова свобода. Често хората търсят високоплатена работа или друга почасова с надеждата финансовото им състояние да се подобри. Повечето хора са принудени да следват един предопределен път, защото са заклещени в порочен кръг от финансови разочарования. Няма и как да е иначе, защото така са ни учили. Учи 11-15 години, получавай високи оценки и си намери високоплатена, сигурна работа. А ето и до какво води това. 50 часа в седмицата работим, 50 седмици в годината работа, 50 години работа е равно на живуркане или робство. 50% получаваме от нужните ни за живот средства и 150 лева пенсия, време е да си почиваме и да се наслаждаваме на живота. Позната ли ви е тази система? Ви ли прилича всичко това на един омагьосан кръг или матрица? За щастие ние хората имаме възможност да вземаме решения, като използваме разума си. Човешките същества могат да изберат дали да се отделят от стадото и да спрат да поддържават и следват система, която ги води към дългове, зависимост, а често и до пълна финансова катастрофа. Това, което повечето хора не осъзнават, е, че следват точно тази система и отварят познати врати, които водят до фиксирани заплати и работа, която води до абсолютна безизходица. Една от най-опасните и вредни мисли е всички така правят. Основният проблем в познатата ни до болка система е в линейния доход. Линейният доход е известен с прякора капанът време за пари. Продаваш времето си срещу пари. Или работиш, плаща ти се, спираш да работиш, спира и притокът ти на финанси. Единственият начин да излезеш от този капан и да бъдеш финансово стабилен е чрез мултиплициране на времето си и постигане на пасивен доход и финансова свобода. Днес съществува система, която е толкова проста до гениалност, че всеки може да се възползва от нея. Обикновеният човек като вас и като мен. Най-големият парадокс е, че тази система е залегнала в ежедневието ни. Правим я непрекъснато и всеки ден. Какво правим всеки ден в ежедневието си? Всички се къпем, мием си зъбите, грижим се за здравето и външният си вид и не правим нищо по-различно от това, което така или иначе правим. Днес съществува система, която ще ви плаща за всичките тези неща. Тази система се нарича партньорски мрежов видеомаркетинг. Преди да кажем как работи този тип маркетинг, нека да уточним с какво няма нищо общо. Партньорския мрежов видеомаркетинг няма нищо общо с търговии, дистрибуции, вербувания, зарибявания, убеждаване, рекламиране на продукти, компании, сайтове, пирамиди и незаконни дейности. Печелят само тези, които са на върха. Как работи партньорския мрежов видеомаркетинг? Чрез изграждане на мрежа от партньори, предаване на видеоинформация и подкрепа. Мислите ли, че е възможно да привличате всеки месец само по двама ваши партньори в системата? Хора, които се къпят, мият си зъбите и имат нужда от пари. Само по двама подходящи човека на месец. Това е всичко, което е необходимо. Ако вие всеки месец привличате само по двама ваши партньора и те правят също като вас, в края на годината вашата мрежа ще се състои от 6144 партньори. Всеки един от тези ваши партньори ще получи уникален номер, с който ще се идентифицира в системата. Такъв номер ще получите и вие. Така всеки е свързан с някой и всеки един от тях е пряко свързан с вас. Как чрез изграждането на мрежа от партньори мултиплицираме времето си и постигаме пасивен доход и финансова свобода? Месец трети. Мрежа от 12 човека, които работят 5 часа седмично, на вас ще ви плащат като за 60 работни часа. Месец 6. Мрежа от 96 човека, които работят 5 часа седмично, на вас ще ви плащат като за 480 работни часа. Месец 12. Мрежа от 6144 човека, които работят 5 часа седмично, на вас ще ви плащат като за 30
720 работни часа. Ето това се нарича мултиплициране на времето. Влагай повече ум и по-малко труд. Това ние наричаме пасивен доход и финансова свобода. При пасивния доход, за разлика от линейния доход или капанът време за пари, в който говорихме в началото, дори да спрете да работите, вашият доход, който сте постигнали в системата, не спира да идва към вас. На всичкото отгоре и ще се увеличава. И то без вашето участие. При пасивния доход, времето и парите започват да работят във ваша полза. Защото вие няма как да спрете партньорите си да се развиват и печелят и без вас. А колкото повече се развиват и печелят те, толкова повече се развивате и печелите и вие. В нашата система успехът ни е пряко зависим от успехът на нашите партньори, което автоматично означава, че на колкото повече хора помогнем да успеят, толкова повече успяваме и ние самите. Феноменално и справедливо. Сега тук възниква въпроса, какво точно ще правите вие и какво ще правят вашите партньори? Как попадна това видео във вас? Как стигнахте до тук? За да стигнете до тук, вие сте отговорили на ето тези въпроси. Кой от изброените приоритети е номер едно за вас? Допълнителен доход, повече свободно време, да помагате на другите, да имате свой бизнес или финансова независимост. Защо избрахте този приоритет? Защо това е важно за вас? Какви ще бъдат последиците, ако нямате тази възможност и защо това би ви притеснило? Помните ли тези въпроси? Точно те са основната причина, за да стигнете до тук. Нали така? Възможно е да са ви изпратили самото видео, което гледате в момента, без 5 златни въпроса, но някой ви изпратил тази информация. Как точно се случи всичко, за да стигнете до тук? Попълнихте анкетата с 5 златни въпроса, след това ви изпратиха този видеоматериал или просто са ви изпратили директно тази информация. Сега искам да ви попитам следното. Можете ли да повторите същия процес, подход, който и вас самите ви доведе до тук с вашите потенциални партньори? Ето и как изглежда цялата система и какво всъщност ще правите вие. Стъпка 1. Изпрати анкета с 5 златни въпроса на потенциалния си партньор. Стъпка 2. Изпрати видеото на потенциалния си партньор, за да се запознае с системата. Стъпка 3. Направи обратна връзка с потенциалния си партньор за регистрация в системата. Стъпка 4. Научи партньора си да прави същото като теб и повтори процеса. Стъпка 5. Взимай редовно душ и поддържай здравето и визията си. Както виждате, няма да ви се налага да бъдете експерти в областта. Да умеете да говорите, презентирате, рекламирате или предлагате каквото и да е било. Информацията прави всичко това вместо вас. От вас се изисква да следвате правилно стъпките и не на последно място инструкциите и съветите на вашия спонсор, който допълнително ще ви помага след като ви регистрира в система. Работим с готова информация и феноменален подход. Не сменяйте мечтите си, а подхода си. И така, след като няма да рекламираме продукти или компании, откъде генерираме доходи? За да взимаме редовно душ и поддържаме личната си хигиена, както и здравето и визията ни трябват продукти. За да изпълняваме редовно всичките тези ежедневни задължения и процедури, ни трябват консумативи. Сега нека да си представим, че имаме завод, който произвежда такива продукти с много високо качество и ни плаща за това, че използваме тези продукти. Освен това ни дава и много сериозни отстъпки, от които пък изпестяваме част от семейния си бюджет. А ние не рекламираме или предлагаме въпросните продукти или въпросният завод, както вече сте наясно, а използваме самите продукти за лична консумация. Да се върнем и за малко в така наречената геометрична прогресия. Вижте какво се случва. Всичките тези 6144 партньора си пазаруват директно от завода, на когото каквото му харесва.
и от каквото има нужда. Става въпрос за бързо ликвидни стоки, които така или иначе употребяваме и купуваме в ежедневието си. Всички се къпем, мием си зъбите, грижим се за здравето и външният си вид и не правим нищо по-различно от това, което така или иначе правим. Сега нека да предположим, че всеки един от тези хора си е купил нещо от завода, условно за 50 лева. Нека да умножим 6144 по 50 лева. Това е равно на 307 200 лева оборот. Представете си какво ще стане, ако някой или всички сме похарчили по 100 лева или повече за някакви месечни консумативи. И сега идва най-вълнуващата част. Системата казва така: от всички постъпили пари в нашата каса и от целият този оборот, ние ще върнем обратно в цялата мрежа и на всички партньори до 70% под формата на комисионна. Ето така, скъпи приятели, по един изключително простичък начин можем от роби на времето и парите да се превърнем в господари на живота си. Умните и богатите хора изграждат мрежи. Всички останали си търсят работа. Пирамида ли е партньорския мрежов видеомаркетинг? Всяка държавна и частна институция е 100% пирамида. 100% пирамида е системата, за която говорихме в началото и която следват 95% от хората в света. Но за сега ще разгледаме само още две пирамиди. Пирамида номер 1. Това е така нареченият традиционен бизнес. Ако погледнем нещата отдолу нагоре, едва ли някой може да печели повече от тези, които са на по-високите нива. Пирамида номер 2. Партньорски мрежов видеомаркетинг. При тази пирамида всеки сътрудник тръгва от нулата, т.е. от най-ниското ниво, и винаги може да печели колкото хората на най-горните нива, наречени лидери, или даже повече от тях. И как мислите? Кой е в пирамида? Кой е прецаканият и кой е справедливо? Кой ми помага, от кого получавам подкрепа? От екипа, който ще работи заедно с вас и най-вече от човека, който ви изпратил тази информация, вашият спонсор. Как се изплаща възнаграждението и как ще разбирам колко пари ще получавам? Всеки месец по банков път ще имате личен онлайн кабинет, от който ще следите всичките тези неща. И бонусна програма, еднаква и справедлива за всички, по която се изчисляват вашите комисионни. Ангажиран ли съм с нещо и мога ли да участвам в системата без да ми пречи на основната работа и личните ми ангажименти? Нямате абсолютно никакъв ангажимент. Системата е гъвкава и може да работите паралелно с останалите ви ангажименти. Нужен ви е интернет и от 3 до 8 часа свободни седмично. И то в удобно за вас време. Какво получавате? Всички права и възможности, които ви предлага системата. Възможност за глобално развитие и неограничени линейни и пасивни доходи. Достъп до нашето онлайн обучение 24 часа 7 дни в седмицата. Науката за интернет маркетинга и личностното израстване. Личен онлайн кабинет, собствен сайт, блог, ландинг страница, анкета, видеопрезентация, Facebook бизнес страница, YouTube канал, имейл маркетинг. Нямате никакви ангажименти към системата. Работите и се учите, когато на вас ви е удобно. Подкрепа 24 часа 7 дни в седмицата. Каква е цената? Ако определяхме цената по това колко струват уменията, знанията, които ще придобиете, както инструментите и възможността, която ще получите, за да се движите и реализирате вашата собствена цел, това би струвало няколко хиляди лева и инвестицията пак щеше да си заслужава. Ако определяхме цената по времето, което ще си спестите, то това може би струвало стотици хиляди левове, тъй като времето е доста по-ценно и скъпо от парите. Ако определяхме цената по това да започнете ваш собствен бизнес, на вас ще са ви необходими от 5 цифрени суми до безкрай. Ние обаче решихме да направим цената по-достъпна. Най-вече за хората, които имат желание, но нямат финансовата възможност. Само сега вие може да се възползвате от тази гениална възможност на цена от 100 лева. Тази цена е валидна само в момента и подлежи на промяна по всяко време. Ако до 14-дневен срок нашата система не отговаря на вашите очаквания, в което много силно се съмняваме,
вие ще получите парите си обратно. Риска за вашето участие в системата е равен на 0%. Какви изисквания има към вас самата система? Да следвате подходът и принципът на работа в нея. Не на последно място да взимате всекидневно душ и поддържате вашата лична хигиена. Поради големият интерес и капацитет от кандидати, с които можем да работим, ние запазваме правото си да затворим вратите за участие в системата по всяко време, както и да променяме условията в нея. Нещата, които току-що изброихме, надхвърлят многократно в пъти сумата, която вие евентуално ще платите, за да участвате в системата. Какво означава да получите всички права и възможности, които ви дава системата? Вие ставате собственик на тази система, а не нечий служител. Така че изборът е изцяло ваш, от коя страна на квадрата вие желаете да се намирате. Полезно е да знаете, едно 4-членно семейство харчи дневно до 50 лева в хранителният магазин. За съжаление, тази инвестиция отива в тоалетната, а оттам няма никаква възвръщаемост. Една от причините хората да се провалят в живота си е, че слушат приятелите, близките и съседите си. Когато взимате някакво решение в живота си, много внимателно подбирайте съветниците си, защото последствията от решението ви носите вие. Благодаря ви за вниманието. Искрено ви желая успех и до нови срещи в света на неограничените възможности.